Едва ли преди месеци някой от пътуващите от столицата към Благоевград е предполагал, че строителството на лот 1 от автомагистрала Струма може да върви с толкова бързи темпове. Когато пък се заговори за археологически находки по трасето, мнозина скептици бяха категорични, че срокът за изпълнение ще се удължи сериозно. Строителите обаче успяха да опровергаят мрачните прогнози и отсечката между Долна Диканя и Дупница беше въведена в експлоатация в рамките на заложените в договора за изпълнение 23 месеца. Добре дошли на официалната церемония, с която ще бъде пуснато движението в участъка Долна Диканя до Дупница от автомагистрала Струма. Проектът се съфинансира от Кохезионния фонд на Европейския съюз и националния бюджет чрез оперативна програма Транспорт. Днешният ден е в който пускаме движението Долна Диканя възел Дупница от лот 1 на Струма е много важен не само за строителят и за транзитно преминаващите, но и за сигурност за жителите в общините от двете области, покрай които минава и през които минава пътя. Римляните са казали, пътя е живот. От един часа днес ще можем да пътуваме много по-бързо, по-безопасно и сигурно. Пътят се съкращава с пътуването. По пътя се съкращава с 30 минути в пиковите часове. Една от основните цели на нашето правителство е извеждане на държавата по пътя на икономически растеж. Това е много важно и ние ще продължим да изграждаме такива инфраструктурни обекти, които ще ни свързват с европейската пътна мрежа. Ще изградиме 15 съоръжения, по-голямата част от които са насочени именно към опазване на околната среда, към опазване на животните. Ще има тунели за мечки, тунели за вълци, проходи за костенурки, дори водостоците са проектирани така, че да дават възможност всички малки животни да преминават без да потънат във водата. Искрено си пожелавам тази магистрала да бъде безопасна, да приключиме с човешките трагедии и наистина да е благословена и всички да й се радват от сърце и да си я ползват безаварийно. Пожелавам на всички успех и бъдете живи и здрави! Благодаря! Дейностите по изграждане на близо 17-километровия участък започнаха на 1 октомври 2011 година. За изпълнител на строително-монтажните работи на лот 1 беше избран консорциум Струма 1. Стойността на договора за строителство е 58 милиона 534 хиляди лева без ДДС, а строителният надзор беше осъществен от ДЗЗД инфраструктура магистрални пътища. Проектът се финансира по приоритет на ОС 2 – развитие на пътна инфраструктура по трансевропейските и основните национални транспортни оси на оперативна програма Транспорт 2007-2013. С завършването на лот 1 от автомагистрала Струма ефективно се подобряват магистралната връзка между София и граничния контролно-пропускателен пункт Кулата на границата с Гърция по трансевропейски коридор номер 4 и част от приоритетен проект номер 7 на трансевропейска транспортна мрежа. Главните бенефициенти на инфраструктурата са ползващите автомагистралата и населението в района. С реализацията на този участък се отклонява транзитният трафик от много градове и села, които с години страдаха от шума и замърсяването на въздуха и от опасни ситуации при движението по пътищата, а автомобилният транспорт в тази част на България стана по-бърз, по-безопасен и по-ефикасен.